вода се смеси и от земята дърво поникна, а сетне звън на меч отекна из небитието на змеева мъдрост и звездният еднорог дари кръстния знак на българите. Сега съм само безпътен дух, що витая сред трояка звезди, очертали Млечния път. А бях и воин, и учител, и жрец. Уморен съм, не се радвам и не скърбя. Питам се, кому е нужно това, що очите ми видяха и тялото ми изтрая? Живите не хаят, а душите чертаят из вселената огнени дири в своя пад или възнесение. Вече знам безмерните очертания на пътя Тао. Безименната пустош сътворила небето и земята, родила човека. Живота в него потече отдавна, много отдавна, преди 1000 години. В жилите му впити в земните дълбини витае призрака на старо време. Столетният му ствол пренесе през вековете белезите на безбройни бури и се напои с кръвта на безчетни народи. Израсна му гъщ. И сега пресява спомените си за тогава, когато бе началото на историята за един народ. Изпървом бяха времената на траките. В невнятните дълбини на тракийското вдъхновение слепият маг Омир възпя чедата на Ракхива като ненадминати конелюбци. И бяха те Беси и Одриси, Гети и Трибали, Даки и Скити и още много други. И най-възхвален бе царя им Рес, че сбра той воинство в помощ на своите братенци под Троя. Сам му зърнах конете огромни и много красиви. Те са по-бели от сняг и препускат подобно на вятър. Изторваха траките един от себе си, равен на Бога. И беше той най-достойният и в мир, и в бран. И пращаха го с почести и за ръки по повелята на Бого-човека Залмоксис в небесната твърдина Ракхива. И това ставаше след като се този преславен войн докаже и в битки, и в битие. Запратен към небесата, той падаше върху острите сулици на своите събратя и пронизаното му тяло даруваше литнали из вселената дух със свобода. И този, що съдбата вярно зачела бе, веднага издъхваше. И славен без почести и достоинства, а тос, що бе само ранен, презираха го другите
изчитаха за лъжовен и неверен избор. И тежко беше за него до края на дните му. И за гадателите жреци, що го посочваха. И така умря. Отделен бе от земята, върху която растеше, и от скалата, що му даваше сила. Като че ли бе само миг и се прероди отново, а на земята бяха минали векове и други народи обитаваха тези земи. Да, дойде време да заговори за славяните. А в лесовете тъмни и необятни на Трансилвания, по Хемус и Черногорието, бродеха племена диви и необоздани, що не признаваха никой нищо пред своята воля за свободолюбие, и кълняха се в мъдростта на дъба и яростта на грамотевицата и в своята неподвластност, но бяха страшни в битка и рад и безуморни в пиршества и весели. Зверовете горски им бяха другари и си хуртуваха с тях. И пчелите ги даруваха с волната сила на медовината, та телата им наливаха с железни мишци, що шаваха под атлазената бяла кожа, като огромни смокове, с тръвни забоеве и пирове. И страшно оръжие за дивия секач бе бойната секира. Древно поверие родееше това работно оръдие с угрозата от неговата бойна стръв в ръцете на разярения боец. Работеше с нея секача, сякаш поваляше стволове за своята колива или дърва за огновете на съплеменниците си. И като див вепър, що посича глутница гладни зверове, се втурва такъв воен сред вразите. И страх, и смут се носи около му, и дъхът на дива ярост вледенява сърцата неверни. И силен е торса и раменете на секача, като на изполин от тежкия размах на оръжието. Изтоварили секирата в разщита на противника тежкото си желязо, изкарва го тя от строя на войните. И тъй секирата на Перун сечеше и ехтеше през вековете, дорде разби оковите на времето и заглуши я грохота на препускащи коне, а хората на тях зовяха се българи. Годината бе Дилом, според тяхното летоброене. В бран и лов конят заслоняваше с гърди своя стопанин от полета на оръжието.
и яростта на звяра. И раждаше се у нас неразлична памет, що тревожи сънищата и държи здраво юздите на будния дух в дивата природа на своето могъщество и в ритъма на целителната си енергия, дарени му от всевиждащия Тангра, коня ни сторва силни. И тогава в кръвта ни тътне грохота на копитния бяг и блясъкът на окото буди чувства заспали. Изграбчваме ни здраво гривата, а хълбоците ни стискат потния торс под железни мишци. И душата ни препуска вечно и неудържимо подир нови видения и пориви. И само който слее себе си с енергията на коня и претвори неговата динамика в дела, ще научи, що е дързост и свобода и ще тачи трижди паметта на конните си предци. И за някои това е сън, за други заръка, а за други ненужно минало, що те меняват с бездушието на днешното си битуване. А конят препуска и копитата му секат от друма на живота и после литват на небето, за да станат звезди в стремленията на духа към вечност и съвършенство. Остана самотен, бе изоставен от всичко и всичко се отдръпна от него. Но самотата си разбра, че народ има, тъй както и некого има. Едно дърво от корен, ствол и корона. Един народ от траки, славяни и българи. Един народ, една сила. Човешката история, нашата българска съдба би била друга без коня. И каляваше се у нас свещена връзка, що стори от българите конен народ, а от войните му най-страшните ездачи по бранните полета. И цивилизования свят тръпнеше от смазващото воинство на конните лаконосци, що сразиха римското величие в лето 378 край Адрианопол, пръснаха легионите на аеци на каталунските полета, принудиха папа Лъв I и Константин Погонат на отстъпки, затриха рицарската надменност в Балдуиновата тъмница. Легендата гласи, че цар Калоян преди битката с латините и пленяването на Балдуин разпънал шатрата си под короната на дъб. Дъбът, намиращ се и до днес край село Тулово,
на 20 км от град Стара Загора.